Какво може да каже тук хората, като главният прокурор на републиката Васил Мръчков, който не знае ли, че хората са осъдени не само по член 273, а и по член 107 и други членове, че тук в Пазарджик лежи моя приятел философ Меди Дубанов Дубанов, който е осъден от 3 години лежи в затвора, на строк, тъмничен, на 10 годишен, с дете родено след като е бил вече в затвора, само защото си е съпротивил на нормалното, човешкото, последното, което му стане на човека, да знае гроба на мама и тате, да не му го приравят, да не му го заравят на ново и нищо друго. Мръчков ли не знае тези неща, а стои още главен. Сега да видим какво представлява тоя отпадък, за който такива големи антикомунисти като Методи Андреев и други ви карат да гласувате. Христо Иванов Бойкикев обаче. Не забравяйте, Бойкикев, а тази фамилия е зловеща. И сега ще видите защо. За кой ли път? Но това е положението. Трябва по няколко пъти явно да се говори. Пък Белхим има някакъв ефект. Това го пише в Уикипедия за Мария Бойкикева, която се е пръкнала през 1932 година, не къде да е, а в Москва. Всеки от вас може да го прочете това нещо, но едва ли ще може да разсъждава. Защо се е пръкнала в Москва, след като баща е българин и майка й, а не се е пръкнала в България? Що дири в Москва? В бълшевишка Москва? Що дири? Ами от Москва самите руснаци бягат. Кой както може, защото са дошли бълшевишките изверги там и живота е станал непоносим, защото има милиони изтребени до тогава. Обаче баща и майки решават да отидат в Москва. Айде сега ще разберем таткото как е отишъл. Недялко Бойкикев е осъден в България по политически причини. Ей, той имигрира в Германия, а през 29-та в СССР, където е журналист и член на съветската бойна болшевишка терористична сган. Но става жертва на голямата чистка и пука в лагер на ГУЛАГ в Колима през 1937 година. Сега да помислим и тук. По политически причини. Това като каже политически причини, започва да го съжалява този човек. Ох, какъв е този зверски режим, който осъжда невинните хора, които искат нещо по-различно, по-добро от това, което имат. Баща е просто един терорист. И затова е осъден. По време на свободно, независимо и демократично царство в България са съдени само и единствено престъпници. Независимо какви престъпници, дали терористи или такива, които са откраднали от работодателя си, подлежат на съд. Има си закони, има си съд и отговарят за съответното престъпление. Този е национален предател и отива в СССР, в враждебната и терористична СССР, която, по чиято заповед тук е вдигната черква във въздуха и с техни средства, която е сътворила септемврийския метеж. И този отива там, в тази страна, която иска да прилапа неговата родина. Ама това трудно ще ви дойде до акъла, за да си го зададете. Майка и Светлана следва медицина в Берлин и там се омъжва за Недялко. По време на Втората световна война е военен лекар, офицерка от медицинската служба, има бойни награди. Да помисли малко и за тук. След като мъжът е арестуван и е пратен в концлагер, където е пукнал, знаете ли какво ще се случи с неговата съпруга, ако тя поддържа неговата страна? Тя ще бъде също в концлагера. Явно тази е хванала страната на репресивния орган, ПГУ, който е арестувал мъжа й, както жената на Георги Андрейчин, която е съветско животно, е казвала, че той е виновен и че много добре органите са направили, че най-накрая са го арестували този враг
на партията. Това представлява поради тази причина, тази е останала жива. През април 45-та се завръщат в България, където майка й работи във военна болница с чин полковник, а пък майката на Христо Иванов, Мария, тъй като не говори български, айде сега и тук, може ли да помислите пак? В едно семейство българско се ражда дете. Би трябвало то да бъде учено на майчиния родния език и да бъде възпитавано в родолюбие. Тези не само, че не го възпитават в родолюбие, а в антибългарщина, но го учат и на съветски, а не на български. Те дори в семейството си не говорят на български, говорят на съветски. И поради тази причина, тази Мария, когато идва тук, учи в училището към съветското посолство, а после в първа девическа гимназия. В съветското посолство ковачница на антибългари, както разбира се после става и във всички български училища. Но все още не всички учители са унищожени и изтребени. За да се пръкнат такива като Надежда Любенова. Мария завършва философия, разбира се, по-късно такива като Петър Керимов са товарачи и най-черна и долна физическа работа, но такива като Мария завършват философия. Завежда редакция философия в издателство Наука и изкуство от 66-та е членка на комунистическата бойна банда. Заради изказвания в разрез с партийната линия, след разгрома на Пражката пролет през 68-та е викана Оренбургката за обяснение и е наказана с последно предупреждение за изключване от БКП. Жени се за комунистическия престъпник Любомир Иванов. Ами, какъв да бъде Христо Иванов, бе хора? Какъв да бъде? Виждате ли какво тежко, престъпно, болшевишко семейство? Като Иво Инджев. Всички до един комунисти, обаче Иво Инджев, антикомунист, иска да махне паметника на съветската пяна с ган. И болшевишки отпадък Евгений Тодоров от мене разбира тези дни, че това е моя идея и аз в скат съм я казвал почти един-два пъти в месеца, призовавах за махането на не само на този паметник, а на всички болшевишки символи и декларирах, че ако софиянци ми изберат за кмет на София, първата ми работа ще бъде тази да изчиста София от болшевишка зараза. Софиянци си избраха комунисти. Бойка Борисова осветяваше паметника на съветската пяна с ган денонощно. Сега чета, искаме паметника да се махне, ние ще гласуваме за Да, България, примерно. Ето кой ще ви маха паметника, чиято майка се е пъкнала благодарение на този паметник там. От парка каза болшевишки Евгений Тодоров, аз сега разбирах, мислих, че идеята за махане на моча, както пише, на Иво Инджев, на агент Ивайло. Нормален човек едва ли ще може да... дори да му мине през акъла за секунда, че възпитаван в комунизъм, благодарение на този комунизъм, той е това, което е, ще иска да премахне нещо. Това е направено, за да не се махне. Разберете го. Ако не сложат подобен отпадък като агент Ивайло на това място да събира идиотите, да махат паметника, трябва да отида аз. И тогава наистина ще бъде махнат паметник. Но агент Ивайло, той дори и за секунда не си е помислил, че ще се махне. Семейство комунистическо, само комунисти, ама от най-далечната линия са все комунисти при Ивайло и някой ще иска да маха паметника. Глупости на търкалета. Сега през март 88 година Мария е сред основателите на Обществения комитет за екологична защита на Русе. В този комитет от 33-ма дегенерата 20 са комунистически престъпници. Между тях има и активни бандити. Има отрочета на активни бандити Виолет Цеков и Христо Смоленов. Христо Смоленов на всичкото отгоре и агент Андрей.